Тук идва следващата точка от курса, който се нарича правилно размеряване в мащаб. Тук пак важи правилото за външните фирми, които някой път имат специфични изисквания, имат слоеве определени от тях, имат слоеве, например, ало или стил за обектите, които показваме. Значи винаги ще се ръководите от това, ако има строго изрично изискване слоевете да са от фирмата, използвате тях. Ако не, се използват слоевете, които са в фирма прототип. В момента на екрана виждате има различни слоеве създадени, които се наричат с имена DIM1, DIM2, DIM5 и на тях кореспондират стилове, които са PR1, PR2, PR5. В момента на екрана всичко е черно, за да може да се вижда. По принцип размерните линии са червени, буквите са жълти, но няма да се вижда. Можете да видите, че за всеки стил и слой големината на буквите е различна, като в мащаб в стил 1 големината е 3,5 мм. Когато принтираме даден чертеж, всички букви, всички текстове и всички размери трябва да се виждат с една и съща големина. Стандарта, който използваме ние, е 3,5 мм. Когато правим детайл и уразмеряваме в viewport с мащаб 1:2, ако премериме в модела, големината на буквата на текста е 7 мм. След като го принтираме в мащаб 1:2, става 3,5 мм, което е стандарта. За DIM 10 със слой 10 е 35. Когато го направим в мащаб, когато го принтираме, стават отново 3,5 мм. Много е важно това е най-важното, всички размери и текстове за даден детайл, който е показан на viewport, да бъдат винаги в слоя, който е за дадения viewport. Ако показваме сечение голямо в мащаб 10, използваме само слой DIM 10, стил прототип 10, както за дименсиите, така и за текста. Защото после лесно може да изключим или замразим дадения слой.